За Коледа повечето хора си купуват някакви много безполезни неща за подаръци, но понякога подарят книги. И аз съм подбрала 4 книги, които са идеални за деца и за възрастни също. Първата е Джелсомино, която много хора познават вече, но този път е с прекрасни илюстрации. И може да навлежа в страната на лъжците с него и да научиш много различни неща. След това идва тази книга "Градска география", на която деца на различни възрасти могат да намерят неща за себе си. Иначе най-важното може би е как да свалят гадже. Ето и новата книга на Феридун Орал. Той вече е познат в България с друга негова книга, но тук се разказва за едно много симпатично птиче, което не е успяло да стигне до топлите страни и един горски дух го отглежда. И последната книга, която искам да препоръчам, е една много сладка книжка "Манго и Бамбам" за един чудесен тапир, който е страхлив, и неговата приятелка, която му помага във всичко.